Bogu bi bogoslovi, neka se ispravi i da pamet da večer neće Gospod. Zašto to Gospod iba skoro, brati i sestri? Аз както виждам, само ние ли ще бъдем спасени? Защо да е така? Защо не изпълняват Божите заповеди? Идват, когато ни искаме. Не може така, брати и сестри, да се служи за мене Господ. Защото Бог иска да сме верни, да пазим Неговите заповеди, за да бъдем спасени. Ако ние не пазваме Неговите заповеди, ние няма. Направо се трудим, брати и сестри. Направо е това място, където седиш. Бог няма да вземе това място. Бог ще вземе те. Мен. Бъдете благословени. Нека времето да ни послужи. Сега нека се молим. И да си искаме прошка от нашия Господ. Амин. Защото Христос, Той е много милостив и жалостив, но и строг съдия. Трябва да го знаем. Молете се, брати и сестри, какво ти искате в Негото име, Той ще ви го даде. Защото Той бе на малите сърца. Неговите очи са на всяко място, брати и сестри. Бъдете благословени. Слава на Тебе, Боже! Боже, въздигате сега Тебе тук на небеса. Защото Ти си Бог чудесен, Исусе Христе. Молите в името на Твоя единороден Син, да благославаш моите братя, моите сестри, Господи. Децата ми, Господи, внуците ми, Господи. Благославай, Господи. Молите, Господи, ръката Ти не се спуска, сила Исусе. Затова те моля, Татко, бъди винаги с нас, Исусе. Попази верници си, Господи. Но аз не те моля, Господи, за земи тези, Господи, които са от света, Господи. Моля те, Господи, докъсни сърцата ми, Исусе. Да те следват, Господи, да не бъдат като ние пехе, неразумни, Исусе. Защото не носоха маслото с теб, Татко, в името на Исус, моля те, както не казва. Благослови сега служението си, Господи. Благослови Словото си, Татко Небесен. Благослови хвалението си, Исусе. Защото хвалението, когато пее Господи, сваля реконските стени, Господи. Дай им ангелски гласове, моля те, в името на Твоя единороден Син. Благославяй, Господи. И целявай, Господи, керед Словото Ти, керед песните Ти, Господи, моля Те във името на Исус. Дойди, Господи, сега със сила и помазване от Твоя храм, Господи. Защото Ти обеща, Господи, само верно Ти ще бъдат пред Те, Исусе. Слава, слава на Тебе, Господи. Аз Ти благодаря, Господи, че нашите имена са записани в книгата Ти, Господи, за вечен живот. Благославяй ни, Господи, и целявай ни, Господи. А сега Те моля хвалението, нека Те обслужим. Алилуя! Ти не умрешь, как думаешь.
grami този свят. А тези, които останат зад вратата, ще затвори Господ вратата и няма да ги. И че каже, махнете се от тук, защото не ми познава. Да не бъде Господи. Пазете и изпълнявайте заповедите на Господа в нашето сърце. Нека пеем амин. Да дойде с това, да не познава. Господи, заради нашите грехове, Исусе, запазим го, Господи.
vami mohol spraviť. Ti dali tvoje hlas, čo mi svoje ti na nové sílu. Dali pokyni nikdy hlas. Sláva tebe. Nekde to je Boh, čo nám sa nevádne. Proč ty mi je vzal? Sláva tebe, Boh. Čau, sa sláva tebe, Boh. Ďakujem to, ako je to Boh Božšie, no povierajme.
за това казва Бог, че ние сме плати. Само на Неговото име, велико име, който направи земята и небето. Благословен е Той. Алелуя. Нека още една песен да пее хвалението, след това ще се помолим за Божие Слово. Бог да изпълни този, който ни остана на това място.
за Словото. Бог да помага и пристите на моя брат, на нашия пастир. Бог да благослови думата му. И Бог да му даде такива ти молитва да се крепи с ти. Бог да му помага. Боже, аз сега те моля, Господи, за нашия родител, Господи. Да го благослови, Господи. Да го изпълни сега, Господи, със Словото си, Господи. Моля те, Боже, благослови моя брат Исусе. Помоли го, Господи, да благослови да питате Исусе. Слава нека бъде, Господи, на Твоето лице. Халилуя. Славен си, Боже. Чудесен си, Господи. Благодарим и Ти за хвалите, Господи. Че Ти ни даде ангелски гласове, Исусе. Слава на Тебе, Исусе. Отдавам почет на Тебе, Господи. Само на Тебе, Боже. На никой друг да не бъде. Славен си, Исусе. Славен си, Господи. Благословен на трон, Исусе. Алилуя. Алилуя. Сега има една част, брати и сестри, която, нали знаете, за дарението не е много приятно. Но така, така го иска нашия Господ. Нека хвалението да пее още една песен. Съпира дарението.
Tu te levas, mi amor.
Нещо, което Бог иска от нас да направим. Бог иска да освободи всеки един от нас, халелуя. Защото Господ е цар, който ни обича. Халелуя. Молим те така в името на Христос, халелуя. Аз моля вниманието ви, нека наистина да бъде тук съсредоточено, защото знам, че на това място, Татко Христос е на царя на славата, който прави неща в момента, халелуя. Боже, ние призваваме Твоята милост и Твоята слава. Господи, Ти си чуден Господ, алелуя, защото знам, че Ти ни обичаш и ние молим на това място да излееш чрез Духа Си. Боже, ние знаем, че тая вечер Ти искаш ние да хвалим, да Ти се покланяме. Ние молим, Господи, чрез това поклонение Божие да ни простиш за всяко нещо, което сме сторили пред Тебе. Ние се прикланяме така тая вечер на това място. И ние молим на това място да дойде Твоята благодат. Ние молим да ни простиш, Господи, за всяко нещо, което наистина сме сторили пред Тебе, Татко. Боже, ние сме тук на това място и ние искаме, Господи, наистина Духът Ти да дойде на това място. Защото знаем, че Ти си Господ, който ни обичаш на това място. Боже, аз се моля на това място, защото знаем, че когато призоваваме силата Ти,
Ty si Gospod, ktorý ľudí vyčuť Božom. Aleluja. Istina si stav najväčšie, da nam pravim nešto drugo, no Svjati Duh. Aleluja. Svjati Duh je to za koje tu iska, ne tva koje tu nije iska, me tva koje tu to iska. Aleluja. Znam zašto tu nisla v vreme koje tu istina nije mnogo trudno. Znam da nisme v vreme koje tu istina preodoljavame i živeme. Но знам, че на това място наистина Бог иска да ни промени. Знам, че на това място наистина Бог иска да направи нещо чудно. Халелуя! И знам на това място, че наистина Бог иска сега да даде пробив. Знам, аз искам тази вече да изпеем една песен. Халелуя! Тези, които я знаят, ще я пеят. Тези, които не я знаят. Аз се много моля, не дейте да ни гледате, но просто искам тази вече наистина да слушате думите и едновременно да се молите в сърцата си. Алелуя, защото знам, че Господ е този, който сега в момента той иска да направи неща в живота ни. Тази песен, която ние пееме, това е песен, която е много рядка песен за пеене. Но аз искам тази вечер наистина да изпееме тази песен. Защото тази песен Бог я даде ние, да си спомняме за това, което Той направил за нас. Аллилуйя, Исус. О, Исус. Нека да се молим от Него тази вечер. Аллилуйя. Никак не съм искал тази вечер. Аллилуйя. Никак не съм искал тази вечер да направим нещо друго. Но знам, че Святия Дух сега на това място. Иска от нас, ние да му се покланяме. Yeah.
На твоите ръце, какво ти даваш? Господ никога няма да вижда на това, което ти искаш да показваш себе си да даваш. На Господ ще вижда дали ти наистина си готов, понеже той беше готов и продакам тази. Обърнете внимание за теб и за мен. И тази вечер има един въпрос, който се казва: готов ли си ти тази вечер да даваш това сърце да служи на Бога? Готов ли си ти тази вечер това сърце да каже не на греха? Готов ли си ти тази вечер да кажеш на Бога не на това, което Сатана ми иска? Готов ли си тази вечер ти да кажеш не на раздялата? Готов ли си ти тази вечер да кажеш: Господи, не на лицемерието? Готов ли си ти тази вечер да кажеш не, Господи, на това, че аз не съм готова все още? И тази вечер има един въпрос, който Христос пита: що сме дали ни на Него? Какво сме дали ни на Него, църква? Какво? Обикновено хората, когато искат да правят нещо, обикновено по някой път Бог да ни прощава, опитваме се да бъдем едва ли не като фарисеите, хората, които показваме. Аз говоря в множествено число. Дори и това, което говоря тази вечер, включвам и себе си. Хората, които се опитват наистина да показват себе си, да изявяват себе си, едва ли не да правят това, което мислят, че е добре. Но тази вечер има един въпрос. И този въпрос Господ тази вечер пита: що сме дали ние на Него? И тази вечер можеш ти да се запитваш въпроса: какво сме дали ние на Него? Кое е нещото, което може да пречи да дадеш на Него да дойдеш на църква? Кое е нещото ти едва ли не да простиш на човека? Кое е нещото, което ти да обичаш ближно си както себе си? Кое е нещото ти, което да кажеш не на идола, на Господа живия Бог? Кое е нещото, което наистина може да ни попречи да казваме: Исусе, ето ме, направи това, което ти искаш с мене? Кое е това нещо? Не забравяйте, че аз и ти и всички ние, ние сме само пришълци на тази земя, кратковремени, защото днес може да съм тук, тая вечер на този амбон, а утре сутрин може да слушате, че пастор Митко Бог си го е прибрал, защото ние сме само пришълци да забравяте църква. И тая вечер има въпрос, който Господ каза: що сте дали вие за мен? Там горете на Голгота има една проляна кръв, която се проля невинна за те и за мен. Кръв, която Бог иска ние да бъдем готови да даме всичко за Него. Амин. Готови ли сте тази вечер? Аз моля тази вечер, брати и сестри, знаете ли, аз искам да споделям едно нещо в църквата. От няколко дена искам да ви кажа пред Господа: аз нямам сили, психически изморен, вече съм психически изморен от това, защото слушам и правим и разбирам неща, които има трудно време църквата. И тази вечер има въпрос: що си дадете за Него, аз си ти? Този, който проля кръвта си на Голгота. Ние почваме тук едва ли не тук да разменяме и да си играеме.
Църква, ако ти си църква, ако ти си част от тая църква, внимавай какво даваш на Господа тая вечер. Внимавай какво правиш, внимавай да не нараниш този, който до теб. Внимавай да не го наскърбиш, защото Христос остави те да седе и да веде. И отиде при онази изгубената. И той милее за нея, отиде да я търси. Ти готов ли си тая вечер всичко да сложиш назад и да кажеш, ето аз съм готов на това място да направя това. Да подадем ръка на изгубената, за да може наистина Бог да ни благослови. Колко готови са от нас тази вечер готови? Колко са готови със сърцата си да кажа на всеки един от вас, да кажеш на брат си, на сестра си, моля ти се, защото днеска нашето его, нашето аз, винаги имаме борба, винаги имаме проблем, винаги разбираме нещата по начина, който ние искаме. Но тази вече има въпрос, какво иска Господ от тебе? Що сме дали ние на Господа църкво? Не може ли да се радваме, когато виждаме, че има между нас стари сестри? Не може ли да се радваме, когато имаме стари братя? Не можем да виждаме, че имаме млади брати, които Бог употребява. Не можем ли да видим, че имаме малки деца, които тези деца трябва да показваме ние пример в църква? Що сме дали ние на него тази вечер? А? Алелуя! Какво даваш аз? Какво давам аз и ти? Свикнали сме, идваме на църква. Бог казва, че ние трябва да живеем като фарисеите. Защото ние не сме фарисеи. Защото аз вярвам, че Бог няма да ни се разсърди тази вечер, ако не проповядвам Словото му тази вечер. Защото искам да ти кажа, църква, нещо важно. По-добре тази вечер Господ да прониши, да разкъса, да направи всичко това вътре в мен, за да изчисти онова, което пречи за моето благословение, за това, което пречи тази вечер, аз задам на Бог, отколкото да проповядвам Слово 4 часа и да няма ефект от Словото на Бога. Аз не вярвам в такова помазание. Аз вярвам помазание, което наистина Бог докосва. Бог прави нещо. Всеки един от нас греши църква. Всеки един прави грешка в живота си. Всеки един прави крачка, която не е съобразена. Всеки един е правил крачка без да иска. Всеки един е сгрешил. И аз тази вече задам въпроса. Ти що си дал на Господа тази вече? Заради онази кръв, що сме дали ние на Него, заради тази Негова любов. Вчера, в понеделник, всички са очаквали пастора да реже тортата. Не. Ние имаме старих сестри тук. И Библията казва, и вие, братя, почитайте старите брати и сестри. Особено тези, които са вдовици. Амин. И срещнах на хората и казвам, вие в църквата сте правили по-различни. Ние не сме религиозна църква. И понеже ние не искаме да бъдем религиозна църква, искаме да се стараем да служим на Бога, искаме да се стараем да вървим в Господа, искаме да дадем всичко, което Бог иска. И ти, да, вече искам да те питам, готов ли си поради тази пролята кръв, която Христос проля за теб и за мен. Христос проля кръвта си, църкво. Не аз, не Сашко, не който иде. Христос проля кръвта си. Днеска ние не можем да отцвикваме, не можем да отцеваме злото от доброто. Не можеш ли да разбираш, че всяко лошо, което Сатана се опитва да разбунтува, това не от Бога? Защото Христос отиде в Гецсиманската градина и тогава почна да се моли и неговата пот, какво е станало? Кръв. Защо? Защо неговата кръв е станала на кръв? Знаете ли защо? Защото вече той е виждал пред себе си смъртта си. Че той отива на разпятие, на кръст. А ние тук не можем да отвикваме, не можем да се разпуваме с нашите навици. Църкво, време е да осъзнаем грешките си.
Църкво, време е наистина да се покаяваме и да съжаляваме. Време е ти да бъдеш и аз да бъдем готови да простиш на човека до теб. Време е, защото Христос може да даде като причелец на тази земя за теб и за мен. Христос много скоро идва и не знам как ще ни намери. Пъшкаме, не пъшкаме, това е. Това е живота. На някои братя не им харесват, че живеят трудно време. Ако питате Салико дали му харесва, че трябва да гледа две деца, на него и че му е приятно, обаче ги гледа, това е кръста му, той го носи. Кръста ми е на мен е друг, на тези сестри кръст им е друг. Всеки има кръст от Бога. И ние трябва да вървим с този кръст. И когато ние вървим с този кръст, ние не трябва да казваме, Господи, защо ми даде този тежък кръст? Но ние трябва да благодарим на Бога. Да кажем, Боже, ние ти благодарим за кръста. Защото кръста, който ти, Господи, носеше, беше най-тежък. Ти биде проклет на кръста заради нас. А ние не можем да носим кръста. Твой кръст, твой брат, кръста твоята сестра, кръста твоята трудност, кръста твоя проблем. И ти казваш, не може. Можеш. Алелуя. Колко готови си от нас тази вече да дават на Господа? Колко от нас Господ спаси живот им от смърт? Защото днес лекарите казват, умираш и след две минути Господ изпраща ангел и ти дава живот. И ние не знаме как да му се отблагодарим. Чухте ли отговора, лекарите казват, ние сме до тук. Но Бог казва, не. Аз съм този, който те създадох и дадох моя образ на теб. Аз имам спасение за теб. Амин. Днес хората не са благодарни на това нещо. Не може да бъдат благодарни на това, че Христос им дава спасение. Днеска хората се оправдават и казват, днеска няма да отиваме, че трябва това да направим вкъщи, утре в това трябва да направим, утре това. Разберете го, църква. Всеки има тежък кръст и всеки трябва да си носи кръста. И кръста е аз и ти да си помогнем. Бъди като Симон Киринийеца, алелуя, който помогна на Исус. Не, че Исус не можеше да носи кръста. Не, че Исус не можеше. Но знаете ли защо стана всичко това? За да се показва, че по някой път някой от братите и сестрите, някои, които падат, трябва да има някой веднага, който да му помогне, да го предигне и да продължава. Това е символа. Затова, че Христос е паднал с кръста и Симон Киринейца го взе и продължи с Христос. Това е аз и ти да помогнем. Колко от нас са готови? Колко от нас са готови тази вечер да казват, Господи, прости. Защото Христос капеше неговата потна кръв и той имаше борба. Но Исус, брат са ли кога да ни водиш в молитва, брат, алелуя. Амин. Добре, нека се молим всички заедно. Боже мой, ето ние чухме ни думи, Господи, които са от Тебе, Боже. Човекът е неблагодарен, Господи. Ние знаем това. Включваме себе си в Това, Господи, Боже мой. Човек е толкова неблагодарен, татко мой, че си нямаме думи. Какво ти да дадеш на човека, човекът се казва, че нищо няма. Аз те моля тази вечер, Господи, на себе. Тези думи, които сме чули, това слово, което се е говорило, Господи, да дойде в сърцата ни. Всеки един от нас да оцени това, което се е говорило, Господи, Боже мой, че ти, Боже, отиде на кръста заради всеки един от нас, че ти, Боже, не пожали себе си, но даде своята си кръв заради всеки един от нас. И, Боже, твоят народ не оценява това, което ти си направил за нас, Боже. Но аз те моля, Господи, всеки един, който на това място, да им говориш сърцата, Боже, в душите.
че Ти, Боже, умря на всеки един от нас, че Ти, Боже, даде кръвта си за нас. И да оценяваме, Боже, това, което Ти си направил за нас, Боже мой, на силите. Че не е работа, Господи, че не е блага, че не е къща, е по-важна от Тебе, Боже. Но Ти, Господи, и Твоята кръв е по-важна от всичко друго, Боже. Боже, ние Ти благодарим, Господи, за всяко нещо, което правиш в нашия живот. Боже, ние даваме цялата слава на Тебе като цар, като господар. Боже, знаем, че няма по-велик Бог от Тебе, който може да направи тези неща. Затова, Боже, помогни на всеки един от нас, дай ни сили да оценяваме това, което си направил за нас, Господи. Боже, дай ни сили, Господи, да виждаме тези неща, Господи, по-близо. Боже, сплоти Твоят народ, Господи, моляваме Те в името на Исус. Направи ни в едно, Господи, както Ти си с Твоето Отце. Искаме, Боже, Твоята душа и нашата душа да бъде в едно, Господи. Както Ти си, Боже, с Твоя баща, така и ние да бъдем с Тебе заедно, Господи, моляваме Те в името на Исус. Погледни сърцата ни, душите ни, Господи, дай ни сили да го направим, Боже. Боже, отдаваме цялата слава на Тебе, Боже, Ти величи. Боже, издигаме Ти тази вечер като цар, като господар в нашия живот. Издигаме Те, Боже. Благодарим Ти, Господи, за всяко нещо, което правиш за нас. Велик Бог си, Ти тази наш. Слава, слава, слава на Тъй, Боже. Благословен да си, Господи, сега и винаги. Благодарим Ти, Исус. Алелуя, Боже. Благословете се да. Така е, Боже, Ти ни даде всичко, Боже мой. Yeah.
сърце, иска някой да се моли за него, нека излезе тук пред сега. Сестра, не си излезе пред да се моли за него. Брат се ли гала, Сашко, аз тук. Сестра, не си имала една нужда пред Бога. И вярваме, че Господ е добър Бог. Той се е доказал верен. Църквата всеки ден казвам, че дават голям резултат. И аз ще ви кажа защо. Голям резултат дават и това зависи от много неща. Че така нека продължим да постим и да се молим. Да се молим за църквите в Италия. Господи ни благослови. Да се молим за нашата църква. Да се молим за едно момче Ташунко, който като ме срещна на път ми каза, молете се за мене.
Нека се молим за него. Така, нека се молим наистина в петък и събота, където ще бъдат събрани Божиите служители, църквите, всички да бъде, да има благословена служба. Амин. Има ли някакви нужди, които иска да се молим? Добре. Господи, ние ти благодарим за тези нужди, отдай на цялата слава на Тебе. Защото Ти си Бог, който не обичаш. Благодарим Ти за тази вечер, за Твоето пресъствие и за Твоята благодат. Благодарим Ти за Твоята милост. Господи, аз гарвам, че Ти си Бог, който си, Господи, който работиш във всяко сърце, който прощаваш. И Ти си Бог, който наистина ни дава сила ние да простиме, Боже мой. Така те моля за църквите в Италия, за Красо, за Катя, за Веско. Ние молим за Твоя мир и благодат. Молим Те за Яна от Англия. Така те молим за църквата в Девня, новосформираната църква. Боже, благослава и пази, Господи Боже наш. Моля Те за съпругата ми, която е в Италия, Боже, така те моля и за нуждите, Отче, в името на Исус, за църквата, Боже мой, Ти знаеш, покути сърцата ни да бъдем готови за Твоето Слово, Отче Святи. Да бъдем готови, Господи, за Твоето Евангелие, винаги, Отче. Благодарим Ти, Девала, така подготви службата в петък и събота да бъдем заедно. Молим за тези, които са в чужбина. Опази живота им, благослови, пази ги, Отче Святи. Смея да проси това всичко в името на Отца, Сина и Святи Дух. Благодата на Господа Исуса Христа и общението на Святи Дух и любовта на Бога да бъде върху всеки един от нас. Амин. Ако има някой, който иска да прослави Господа, нека бъде за слава Божия. Има ли някой, който иска да прослави Бога? Ако няма, в неделя ще се видим на същото място. В петък и събота, знаете, ще събираме при брат Нани, при пастор Нани и Роза. Там правим общи събирания в църквите и Господ да бъде с нас. Амин. Това е велика вечер и Господ.